Казвам се Дончо Георгиев и искам да ви представя втора част от моя клип за отглеждане на зеленчуци в моята мързелива икономична екоградина. В тази част искам да ви запозная как се отглеждат лесно картофи с малко труд, за да получите хубава, много продукция и вкусна, съответно, екопродукция. Сега ще ви демонстрирам само набързо как става самото засаждане, какво трябва горе-долу да прибавите и да знаете горе-долу какъв е реда. Защото аз специално съм виждал някакви засаждания в чували, засаждания в кашони и други неща и се оказаха, че продукцията им е малко и просто не е задоволителна на този труд, който се влага. По принцип картофа, когато го засаждате, вие много добре знаете, че трябва да се загърля поне 2-3 пъти. Когато е в земята, картофа иска поливане, естествено като всяко растение, а след всяка поливка се появява естествено много трева. Това загърляне съответно не е приятно, защото е трудоемко. Зато и аз съм измислил вариант, който гледането на картофа е като детска игра, както аз казвам. И сега ще ви демонстрирам набързо да видите как става самото засаждане. Днес искам да ви говоря за така нареченото гнездо за засаждане. Ще ви кажа, че това гнездо може да се направи от различни материали. Аз съм си избрал гнездо гума, може да се направи от пластмасов бетон да се отрежат ленти, може от дървена импрегниран материал и други. Но ще ви кажа защо аз съм се спрял на това нещо. По принцип, знаете, картофите се засаждат рано на пролет, когато е студен. Засаждайки го в една такава гумена опаковка, така да се каже, тя е черна и тя привлича слънцето. За самото гнездо се затопля и картофа расте бързо. Значи имах такъв случай, когато в началото на февруари засях картофи. На 30 април аз вече имах добри картофи за консумация. Със средна големина, естествено. Затова пак ще ви покажа как става това нещо, самия ред, а вие ще си определите за материала, от който може да се направите гнездото. Сега, значи основно прибавяме тор, който е огнил тор. Картофа не обича пресен тор. Огнил тор. Аз използвам специално овче тор. Този тор го изсипваме тук. След това ползваме, това е речна пръс, която се казва мил, т.е. наносна почва, която е много плодородна. Изсипваме нея. Това нещо може предварително да се го бъркате. Това не пречи. Това нещо е перлитов пясък за строителството. То пише. Перлитов пясък за строителството. Това нещо има много голяма абсорбционна способност. Т.е. той поема от всички хранителни вещества, които сте подали на картофа в гнездото. И постепенно, през цялото време го отдава на растението. По този начин картофа непрекъснато се храни и няма периоди, когато да бъде гладно. Затова задължително слагаме и това нещо. Значи пръста и торта е горе-долу 1:1. Това е някъде около 1/3. Ето това. Само. Така. Значи това нещо е някъде около 3 пръста от земята. Сега, какво да ви кажа? Значи миналата година, когато засаждах, за моето гнездо го слагах директно върху пръста. Тази година го слагам върху ВЛПП, върху хартия, тук долу на хартия. Сега, тази хартия, за да не се задържа влага, съответно си нацепва. Ето. Ето някакво да стане, за да може да се оттича водата надолу. След това нещо го заравнявате малко. Така, разбъркали сте го. Така, слагате задължително. Така, слагаме дървесна пепел.
която трябва да е пресята. Трябва да се ползва само ситната част. Другото го хвърляте. Слагаме картофите, които трябва да са задължително големи, с добри кухове, за да може да хранят първоначално самото растение. Слагате го на така наречените три посоки на света. Значи аз не работя с един картоф, работя с три. След това слагате изкуствен торф. МПК. МПК тор, да. Комбиниран тор е МПК тор. И то от този, който се разтваря, който е за пролетно подхранване, не за есен. И заливате с 3 до 4 пръста пак от съответната торопочвена смес. Значи вие си имате една купчина, която си взимате и си заривате и си работите. Ще ви кажа защо. Значи, след като ви зариете това нещо се полива задължително, естествено, и се оставя да поникне. Сега, ако картофа е в пръста, вие трябва, както ви обясних, 2 до 3 пъти да загърляте, което е трудоемко. Ние казахме, че ще се мъчим по възможност най-малко труд да произвеждаме нашата продукция. След като това нещо поникне и направи около 10 см израстъци, ние просто вземаме от готовата торопочвена смес и зариваме, например, с още 2 кофи, което дигаме, да кажем, с още 4-5 см нивото на пръста в гнездото. Оставяме го, отново поливаме и отново изчакваме да дигнем още 10-15 см. Когато през това време, че горе-долу ще стане над гнездото самите стебла, зариваме още един път с горе-долу до горната част. След като зариме това нещо, ние поставяме и така наречения мулч. Значи мулча, аз ви обясних и по-рано, аз работих първоначално с талаш, после с дървена стърготина, сега в момента работя с слама. Сламата може да я видите, тук на всички гнезда, как е поставена, тя ми запазва влагата и нямам никакъв трева. След това изчакваме растението да цъфне, което показва вече, че той почва да вързва клубини. Те нарастват и когато стеблата почват да пожълтяват, ние смятаме, че нашите клубини вече са нараснали и ние можем да пристъпим към изваждане. Сега, да ви кажа аз какъв горчив опит имах с тази торопочвена смес, която слагах, торта, която ползвах, се оказа, че е имало попови прасета. Аз това нещо нямаше как да го разбера. И част от гнездата ми изядаха самия материал, т.е. самите картофи бяха изядени от тези попови прасета. Тъй като и отровите са забранени за поповите прасета, трудно намерих отрова. След като прибавих такава, естествено се освободих от тях и вместо 8-9 гнезда, колкото по принцип засаждам, за да не стигна за цялата година картофи, в момента имам аз 5 гнезда. Сега след малко ще ви покажа, ще извадим едно гнездо, да видим какво е народило. Иначе другите гнезда, които се освобождават, в момента съм сял зелен фасул, който е от смесен тип, т.е. едните са без виещи стебла, т.е. нискостеблен, другите е с виещи стебла. Аз по принцип харесвам тези, които са с виещи, защото имам възможност да ги дигам нагоре и раждат много повече. Значи, ето може да видите тук, това е едно от тях гнездо, колко много цвят има, това всичко ще даде съответно плод. И затова на мен по принцип те повече ми харесват. А тези ниско стеблените, които са виещи, ще ги оставя за зърно. Те дават повече зърно за зрял фасул. Тук има две огнища, на които едното стеблата са още малко зелени, а другото вече са изсъхнали, което значи, че процесът на наедряване на клубените е приключен. Значи ние можем да ги вадим. Така. Вземем лопата, махаме съответно
мулча. Да ви кажа и още едно предимство на тези гнезда. Значи, когато са в земята, картофите трябва да се варят с някакъв инструмент. Независимо дали е мотика, вила и така нататък. И задължително голяма част от корените се насичат, нараняват се. Това е голям недостатък, да ви кажа. Аз специално, за мен това е голямо, много неприятно. И с този начин с гнездата, това нещо се избягва. Значи, първо, че не се насичат, второто нещо, картофите се охранват добре. Така, първо, че не се насичат, а второ, картофите се охранват добре и нямаме, така да се каже, картофи са хвърлени. Така, сега ще извадим гнездото, ще видите колко е лесно. Пашна гумата. След това гумата се оставяме на мястото, тази втори дърпаме отсам, после вкараме пак вътре и използваме вече огнището за други цели. Така. Ето нашите картофи. Ето, вижте. Ето вижте, средни и едри картофи. Тук почти не остава дребен картоф. Това е голямо предимство. Това е бил корен за хранвище. Това е нещо. Имаме едно гнездо с хубави картофи. Картофите са едри, охранени, сочни и в същото време екологично чисти, защото ние не използваме никакви химически средства. Дори за не направи впечатление, даже аз самия не съм се го обяснил, от 5 години аз нямам нито един колорадски бръмбър. Може би, когато взех да засаждам червени картофи, забелязах това нещо. Още първата година, когато засадих, се оказа, че нямам нито един колорадски бръмбър. Другото нещо е, аз засаждам пресен лук, ето тук имам пресен лук, засаден, там също имам две огнища, пресен чесън пролетна и това може би също помага, както пише в литературата. Не знам, не съм го доказал, не съм го такова, но го видях с очите си. Сега искам да ви покажа още нещо, което аз правя за практичните домакини. Значи, аз засаждам в такива съдови. Това е див лук, му казват. В същото време той е абсолютно същия като културния, само че пуща много зелена маса и е многогодишен. Това нещо, като го сееш, ти целогодишно може да се реже зелена маса. Става и за салата, става и за ястие. Аз лично съм го пробвал. Горе-долу 5 години използвах един път и след това го спрях. Сега наново се засаждам и много съм доволен. Наистина много съм доволен от това нещо. Другото нещо, засаждам магданос, засаждам мента, засаждам босилик, който практичните съпруги идват и се купуват от мен и като се го стави на терасата, съответно няма да ходи за няколко стръка подправка на пазара, а съответно идва, т.е. го имам под ръка, което аз съм го гледал. А после ще покажем ментай. Добре. Ето това е практичният магданос. Тук има засято, там има засято. И ще ви покажа и мента също в такива съдове, което е много практично се използва. Ето това е и мента в съответен съд, който може да се ползва от практичната домакина.